Здравейте всички от YouTube и VBox. Днес ще играя в един сервер. Ще направя ревю на него. Той се казва Commandos PvP. И сега ще ви разведа и с него. Първо ще видите моят ларповете. Warp Enchant. Ще ви го покажа. Ето го там. Чанта, да видите. Ето. Warp Enchant. Ето. Чакайте да си пусна да си пусна това. И тук, слагате си нещо и го енчантвате. Примерно на лопата за втор лево. Какво стана, бе? Аз за втор лево. Напишем си едно. Следващия Warp е Warp End. Не е известен толкова сървъра, ама сега ще видите Енда. По-различен от преди. Чакайте. Няма да ви разбирам, защото е PvP. Не, че го разбирам. Не, няма да стреля. Аз бях умирал много пъти, затова няма се бяга повече. Има китове. Има кит PvP. Ето това е старшния кит. Не. Нека иска да едно в едно, ама хубава меч и стабилен сет. Няма. Аз тук няма да съм с никой тим. Сега ще дадем Warp Event. Аз поисках да го направи админа. Ето го Warp Event. Евент събота и неделя в 20. Тук е чест евент. Ще се прави. Това е главно. Не ми пука. Кажете хай на YouTube. Да кажат хай. Забравих да кажат хай на YouTube. Те така казват в този сервер. XC. Той си праши, защото не иска PvP. Няма да си изгубва сета. Без има други неща за вършене. Значи сега ще вка Warp Force. Ще го минем. Warp Force. Аз няма да мисля да снимам на... Не, няма да снимам на евент. Защото много ще ми лагва. Мен. Мама ти. Много гадно измисля. Що лага толкова, бе?
Трябва да скажа, почва да ми цепи. Ето ме мене, но с много прекрасен скин. Добре. Сега ще го минем. Ето. Ако стана, бе? Тук така. О, не. Тук е гадничко. Когато ви показвам хома, няма да си включвам в пасото. Сега просто искам да го гледате. Да кажете какво да правя с това в паса. И там е финала, не ми се минават през. Там има 2 честа. О май гад. Вече не е така. Има много чества. Ето го админа. 2-3 адбу. Не се създадам тук. Лае, мазник. Ето. Този истински, този... О, не! Този истински, този не е истински. Този не е истински, този истински, този истински и този истински, този. Супер съм на истински. Така, warp, info. Преди нямаше толкова много warp-ове, ама сега е различно. Значи, фактен. Как се прави фактен? F-create име на фактен. Как се събира power? Power се събира, когато седите в сървъра. Как се protect home? F-claim. Какъв радиус да се клеймне? Какви са командите за join в faction? F-invite име, F-join име, F-promote име. Action. Това е за нещо да го продадете. Алка Стар. След старт пишеш за колко пари. След като напишеш ви отваря инвентар. Там слагаш айтема, за който искаш да бидват. Как да бидваш? Бит money. Бит и парите. Какво означава бит? Бит означава да надаваш за някой алка с твоите. Това е за VIP команд. Feed, Hut, Del Home. Join Full Server. Kit VIP. Bottime с команда. Bottime може да си сменяте времето на Hero Rank, може да го спечелиш от евентите. Как да стана ранг VIP? Можете да го спечелите само от евентите в събота и неделя. От 20 и 30 часа. Така може да спечелите VIP, когато сте в топ играчи. Hero Rank има командите на VIP плюс Repair. Добре. Тук Owner е Crossfire. Админа 9 Red Bull. Бос е Cold. Има и друг бос. Скоро ще има и сайт. За Warp. Jump. Той е затворен. Но ще ви вкара един трик. Как да влезете. Ето го джампа.
То го бос. Това са ми моите работи, те ще ги развивам много. И така, нека. Има 3 легове. Protection 2, ще се направя още един сет. И сега ще ви покажа как да влезете там. Ще Warp Snake. Ето, тук ви спомням. Тук се правят такива снейкове. И тук излизате и си джампите. Филмах. Ще пробвам да го мина. Това е много трудно. Оу, това не го очаквах. О, Делукс, да ви кажа, той е про на джампа. Той винаги е минавал джампа. Май на спринта никога не е първи. Делукс. Той е много... тези, които са зелени, са випове. Тези, които са сини, светло-сини, са такива. Hero Run. А червените са админи, босове, оунари. Такива. Фак. Ще ви покажа джампа само. На F1. Това е джампа. Тук продължавате така, така. Това е такова, прималка. Насам, насам. На тези фенсове, така. Тук след джамп. Така, така. Така, така. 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 Така, така. Фак е дърво. Така, така. И до къщата. Това е джампа. Са Warp. Potions. Potion. Warp. Potions. Potionки. Там ще си купувате. Там купувате potionки. Ето. Спидка 2. Regeneration за 2 минути. Стрелен двойка, Fire Resistant. Бяхте с панталонки, бе. Тук няма други положи. Има. Ето. И Instant Health. Аз нямам пари да си купа неща, но аз мога да си ги направя. Сега имаме на Warp. Ranks. Имам на Warp ранкове. Вижте, всяка седмица от топ играчи първо, втори, трето място ще получават награди. Тук са ранковете. Сега отиваме Warp Run. И това е Warp Run. Не ми се показва. Ето тук така. Така. Тук така. Ако седнете в тази пажина там долу, трябва да пишете Warp Run. Натам и натам вече. Няма да ви покажам. Защото ще умра. Ето. Така. Минавате. Тези стълбички.
Няма проблем с мишката. И натам. Това е. За Warp Shop. Снейка ви го показах. Отиваме. Ох, тук на спавна винаги ще лагва. Ето, тук Redstone глупости. Но нещо тук им няма картинките. Ето, нищо няма. Ето, тук рудки. Поне има имена отгоре. Тук хранички. Бебички. Спаунъри, инструменти, брони. И така. Тук работи, тук са така. Започники. Сега ще покажа War Trade, който е последен. По реда си. Съжалявам за лага да ви кажа. Нищо не има с снимането. Трябва да го оправя този бъг. Но тук са го променили. Първата нещо. Опа, аз прецаках го. Фак, аз си хвърлих миш. Ох. Отивам в моя хоум. Чакайте. Хоум. Их, как си хвърлих мазно меча. Там е хоума. Да ви кажа. Ето, тук има много полшанки. Тук какво беше? Храна. Их. Само е яд, че това нещо го хвърли. Тук си слагаме нещата. Айрон неща. Руди. Това са чисти глупости. Чисто са глупости. Тук Diamond сетове, ама ги изгубихме. Brewing stand. Химичните работи, аз така ги наричам. Да, ще изпечем манечко парзолет. И това смятам да бъде за клипа. Дано ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Ще има евент тази вечер от 20:30. Ето. Не знам дали ще снимам на него. Ще видя. И ако ви е харесал, коментирайте, оценявайте, абонирайте се за още клипове. Поне 50 лайка и ще направя още един клип. Дано ви е харесал и това от мен. Чао!